И здравейте хора, аз съм Darkboy. Упс. Тук до мен е моят приятел Gopto26 и днес ще цъкаме Кривелар. Че ма плесна на звука. Игра срещу Мариан и Джижо. Тихо е! Тук малко котката ми мялка. Оле, 23 левел. То ще ни... Няма да го казвам в YouTube. Колко лева е? Де да знам, 100? Не. Не. Поне си на второ. Да. Че малко успивам. Здравейте, потребители на Darkboy. Не знам. Ще се защита от тук. Ще се нападна този е тук. На първо място. На първо? Ех, майко. О, си пази територия. Малко ми лагва. През коя година е починал българския писател 1195? Ние сме много близо, Мариан играе АФК. Тъпо. Да нападаме направо колата на Мариан. Да, това е умна идея. Сега да безплатно точка. Значи сега целта ни е да оградим Мариан. Она да не може да го вземе. Не, целта ни е направо да вземем колата на Мариан. Не, това е част на битките. Да. А за това тогава... Да. Само трябва да спечелим да се защитим от тук. Ама той така ще може да вземе повече колата. През коя година тръгва първият 1896. Как? О, Сега да е малко и аз да подцъкам. Чакай тук. Да не даваме на това да бара Мариан. Това е тук, нали? Окей, изместихме го. Значи сега сме наравно. Не още винца. Йоня е разбрал, че Мариан играе АФК. Приблизително на колко процента? 100! Как 100 е? Ти колко щеш да дадеш? Някъде към 30, там на 30. Ето, отива към Мариан. Ние ще го вземем Да го... първите. Окей, дай да видим кой ще е такова първи. Да носи. Ние. Мариан, сега как ще стане това? Сега това. Той ли го пусна или? Той да не би. Залагам на това. Ама игра така. После е зеленя. А не?
Ханко. Крум. Той е пак ти идиота човека да спарут. Не е направо първите писмени закони, бе. Окей, мисля, че взимаме 1000 точки. Какъв е тирамису? Бомбон? Не, бомбон е! Ти като че ли ще зададеш десерт? Аз знам какво тирамису. Това е само това напът. Кой плод е? Естествено, че е ябълко. Аз тех да дам череша, защото се объркат. Дай, бързо! Не. По-случайно го не. Ма чакай, той ли ни би? Да? Аз забелях, че не звъня. Бързо! Чакай! Значи, кой е върховния тревъзка? Фиона. Остава само едно. Кой бога? Гергов Димитров! Не! Дай чупче. Айде. Майко! Ама то само може да не взема. Значи ще го нападам. Значи трябва да се съпротивляваме. Трябва да се пазим. Трябва да го... Няма. Човек, трябва да го Айде. напълня. Чакай, аз стигам да взема котката ми, защото много няма. Нищо не сте видяли? Цилиндър, да кажем един. Този тапанар! Нищо не сте чули. Той не ми дава да обичам. Замъка ли ще ми направи? Това? Колко върха има цилиндъра? Той е 0, аз казах 1, той каза 2. И му взех това. Той сега се опитва да ми удря замъка. Чакай бе, топва, елотка. Да не мялка, защото да ми пипча. Залагай едно нещо. Оле, този не може да играе. Ама за жалост няма да вземе цялата България. Той сега атакува и губи, а ние печелим. Така пак ли замъка? Какво е открили? Това не го знам. Не ми се сърдете, ако не го знам. Просто така ме туи. Добре, победихме. И Дарк Бой, нещо да кажеш? Аз ти изиграх цялата игра. Ти дори изобщо майче не участваш в клипа. Участвах малко. Пускам да направим ли още една игра? Не, защото клипа става 10 минути. Нещо да кажеш на хората? Хора, съжалявам, че не съм снимал от към 2 седмици. В събота, в смисъл утре, ще кача около 5 клипа. Ако иска и Гопито 26 може да участва. Не, още само се. Надявам се клипа да ви е харесал и дайте палец нагоре. дайте палец нагоре.